Вчера в кратко видео едно от новите ни лица, актрисата и влогър Поли Неткова, ви загатна какво ще прави в своите минути в предиобед всеки вторник. Е, днес е вторник и е време да я видим в действие. Здравей, Поли! Поли, здравей, миличка! Здравейте! Сашо, къде си? Най-накрая ето стана време и за вайрал рубриката. Както стана ясно, в вторник аз ще ви разказвам за това чудо социалната мрежа. Ще разглеждаме какви са новите тенденции, какво е важно, какво е модерно за акаунтите ни и какво се случва в интернет пространството и по света. И което е по-важно, как социалните мрежи действително влияят на живота ни. За никого не е тайна, че поколението Z или тинейджерите в момента са едни от най-ревностните консуматори на интернет съдържание и като такива, до голяма степен точно те определят правилата. Кое е модерно, кое е готино, кое си заслужава вниманието и съответно кое ще бъде популярно. И любимата платформа на подрастващите рязко се оказва, че не е Instagram, а TikTok. В момента там се подвизават над 1 милиард активни потребители и ако просто влезем да разгледаме, намираме представителна извадка на всичко това, което подрастващите харесват. И понеже те никога не са живели в свят без интернет, те не само се влияят от него, те настояват също да имат влияние над мрежата. И колкото и невъзможно да се струва това за по-големите, да осъществяваш контрол над масовата мрежа, толкова по-ангажирани са младите. И успяват. Те рязко застават срещу всичко изградено досега. И за да има едно нещо успех в интернет пространството, то трябва да отговаря на някои неписани правила. Ето кои са те. Един от най-важните критерии в социалните мрежи е абсолютната автентичност. Младите потребители нямат никаква толерантност към преправено съдържание, освен ако не е съвсем откровенно казано, че е скетч или някаква друга режисирана хрумка. От екрана веднага се усеща кога някой не е искрен или кога някой лъже, а това е гаранция, че видеото просто няма да има успех. По-успешни са непринудени клипове, естествени реакции, непретенциозни локации, защото в крайна сметка за днешния потребител в социалната мрежа качеството на съдържанието не се определя от впечатляващото майсторско техническо осъществяване, а от автентичността и автентичната личност, която го представя. Модерните клипове изглеждат сякаш току-що сте си извадили телефона, включвате го и започвате да снимате първото, което ви дойде на ум. Поколението Z се радва адски много на хора, които не се притесняват да говорят добре за себе си. Хора, които не се пристискват и не скромничат излишно. Точно така, това не се приема за арогантно или за самонадеяно, а за проява на увереност и любов към теб самия. А както знаем, това е една от основните ценности на младите. По тази причина и социалната мрежа е основното място, на което потребителите могат безсрамно и без никакви огризения да показват талантите си. Потребителите в платформата свободно танцуват, пеят, рисуват, създават различни видове изкуство, показват уменията си в видеомонтажа, готвят, спортуват и правят какво ли още не, без да се тревожат от чуждата оценка и коментари. И понеже креативността, автентичността и таланта са най-ценни в интернет, видеосъздателите успяват да бъдат забелязани и от световно известни знаменитости. Миналата седмица, например, фотографът Дейви Талан качи видео на шега, в което танцува пред камерата. Тук ключът е, че той не може да танцува и не се преструва, че може. Това накара зрителите да откачат по видеото му и съвсем скоро след това той беше потърсен от Бела Порч, от Суеко и от Джейсън Деруло, които също пожелаха да снимат с него как танцуват. И така, само за няколко дни Дейвид натрупа 7 милиона и 400 хиляди последователи от това, че просто засне как се подклаща в ритъм. Още две световно известни знаменитости се включиха в тази вайрал тенденция. Нека видим как се справиха те с предизвикателството. В Инстаграм
Instagram акаунта на Преди обед, можете да ни споделите, мислите ли, че тези двамата изпълниха успешно предизвикателството и какви други тенденции ще е яко да опитат. Следващото изключително правило в TikTok е No Hate Policy. Съвременният млад потребител на интернет съдържание истински не понася омразна реч, неконструктивна критика или обиди. Разбира се, срещат се хейт коментари, но изключително зле се приемат акаунти, които бълват расистка или сексистка реч. Като, например, само преди няколко дни, акаунтът Heartbreak Nino 617 беше баннат от платформата, след като качи видео, в което обяснява как жените трябва да си знаят мястото и да се подчиняват на алфа-машкари като него. Аз, разбира се, няма да ви покажа подобно видео, но ще ви кажа, че клипчето отприщи масова негативна реакция и стотици потребители снимаха своите възмутени коментари до степен, в която подобен потребител вече не съществува и по всяка вероятност няма право да създава повече видеосъдържание към платформата. Тоест, вълната от общо негодование повлия на цялата социална мрежа и това послужи за урок, че подобен тип изказвания просто не са готини и просто няма да бъдат толерирани. И разбира се, поколението Z се слави с това, че е изключително отворено към различията между хората. Тинейджерите харесват индивидуалността, признават, че всеки има своя собствена енергия и присъствие, но са изключителни привърженици на идеята, че всички хора без значение пола, расата и ориентацията са напълно и абсолютно равни. Не еднакви, а равни. В социалните мрежи вече тъкат трендове и масови кампании по нормализиране на хора с всякакви форми и предпочитания. Тинейджерите се асоциират много силно с каузи като равенство между половете, защита на околната среда и намаляване на насилието сред подрастващите. Ако питате мен, поколението Z е доста хипарски настроено и са отворени към всичко, що е свързано с любов и приемане. Тази седмица най-популярният хаштаг в мрежите е хаштаг ABBA заради изненадващото събиране на групата. Изпълнителите направиха своя акаунт в TikTok, който се развива много бързо и музиката им се ползва за различни предизвикателства, което само доказва, че младежите се вълнуват от всичко правено със сърце и душа. И аз лично намирам интересите им за много вдъхновяващи и надеждни. На местно, българско ниво, потребителите на социалните мрежи леко се различават, но за това ще си говорим допълнително. Аз съм ви на разположение в интернет, а сега ви оставам в ръцете на Деси и Сашо. Благодарим ти, Поли. Благодарим ти, Поли. Много хубаво ни се е получил TikTok-а, да знаеш, че съм готов да участвам с теб в или не TikTok предизвикателство, така че нека наистина нашите зрители да ни предлагат, защо не и Деси, да вземе участие в нещо модерно. Аз